Добър вечер! По Агро ТВ започва централната емисия новини. Аз съм Данил Андреев на 18 януари. Ето акцентите накратко. Наводнени земеделски площи край село Лозенец. Ледолом нанесе щети на овошки в района на Ботевград. И още, при какви правила ще могат да работят сезонните работници в Германия? Държавен фонд Земеделие увеличава с близо 900 000 лева бюджета по подмярката COVID-3 за извънредно временно подпомагане за малките и средните предприятия и признатите групи и организации на производителите. Също над 4 000 животновъди получиха над 14 милиона и 300 000 лева. Фондът преведе втория транш на схемата за преходна национална помощ за говеда, необвързана с производството за кампания 2020. Ставката за едно допустимо животно за подпомагане е определена с заповед на министъра на земеделието. За говеда размерът е 76 лева и 91 стотинки, а за биволи 134 лева и 60. Право на подпомагане имат фермери, които са отглеждали 10 или повече говеда и или 10 или повече биволи, регистрирани към 28 февруари 2009 и към последния ден за подаване на заявленията за подпомагане от текущата кампания, отглеждат в стопанствата си поне 70% от референтния брой животни. Наводнени земеделски земи край село Лозенец, община Стралджа. Един от пострадалите е Стоян Желясков, който притежава и ферма за биволи с над 700 животни. Стопанството му също е засегнато от наводнението, което започва миналата седмица. Ето как фермерът си обяснява причините за природното бедствие. Една от причините е не само интензивните валежи, които бяха. В близката планина, тук до нас, имаше сняг и съчетаха нещата с настъпването на снега и дъждовете. Реката предойде малко повече, колкото нормалните слизания нейни през предните години. И тъй като реките не са много добре почистени и са получиха така едни заливания, които не предвидими до сега. Също така дигите през последните две години поради голямата суша са напукани. Две години при нас не е валял дъжд. И така една от дигите ни издържа и се скъса и заля около 3-4 хиляди декара полета с пшеница и угари. Водата в момента е още стои, защото няма как, то е едно по-ниско място като блато, няма как да бъде източена водата. Има там едни канали, които са отводнителни, но с една помпа се източва, то трябва месеци. А ледолом нанесе щети на стопаните от района на Ботевград. Фермерът Мартин Василев от село Рашково отглежда основно овце, като има и овошки. По думите му, повредите по плодните дървета са сериозни. Може да видите последствията, което причини ледолома в последните 5-6 дена в село Рашко. Аз съм на 40 години, такова нещо сега не си спомня в моя живот. Съм виждал толкова лед и два дена да вали лед от небето без да спира. Изпочупи масово дърветата, които се виждам. Това всичко бяха здрави дървета, джанки, ябълки, плодни. Колкото и да е красива природа в планината, това нещо, което причини снега и леда в последните дни, просто нямат обяснение. Не мога да кажа какво се случи, но всичките дървета там. Масово дърветата са изпочупени от лед и от сняг. За първ път виждам такова нещо в живота си. Не съм си го представил даже. Падало е сняг, падали са по 50, по 60 см сняг, да не може да излизаме, да се движи. Но чак така счупени дървета и такъв погром аз не си спомням. Необходимо е държавата да изготви ясен план за възстановяване на поливното земеделие и да се осигурят средства. Нужна е и синхронизация между Министерството на земеделието, структурата на напоителни системи, фермерските организации и сдруженията за напояване. Мнението изразиха от Националния съюз на водоползвателите. Държавата
трябва да започне да работи съвместно с заинтересованите водоползватели, да се осигури научен капацитет, да се осигурят средства за проектиране, след това да се осигурят средства за мониторинг. Общо взето една синергия между хора и държава. На територията на страната през годините е проектирано и изграждано на няколко пъти. Горе-долу около 3 пъти е проектирана цялата територия и е изградена инфраструктура там, където позволява и релефа, и водоизточниците. Така че това, което е можело да се направи като обхват, го имаме. Просто е, че то е почти цяло заличено и разрушено. На много места тези съоръжения не може да ги видиш физически на пейзажа. Трябва едва ли не да правиш разкопки, за да откриеш кое къде е било. Така че възстановяването на съществуващата инфраструктура до голяма степен би позволило на почти всички земеделски производители да се възползват от напояването. 34 проекта са подадени по втория прием по подмярката 16.1 за иновации от програмата за развитие на селските райони. Приемът стартира на 16 октомври миналата година и продължи до 15 януари. Интересът към подмярката е голям, отчитат от Земеделското министерство. Подадените проекти, подлежащи на разглеждане, са насочени към иновации в селското стопанство и хранително-вкусовата промишленост. Заявената финансова помощ по тях е в размер на над 26 милиона лева. Те ще бъдат разгледани от оценителна комисия от Министерството. И още от деня Националната асоциация на тютюнопроизводителите проведе първия си управителен съвет за годината онлайн. Браншът обсъди единна позиция за предстоящия консултативен съвет. Тя е насочена към това, че трябва да бъдат определени единичните ставки по сортовите групи тютюн. Още за предстоящия съвет информира Цветан Филев, председател на асоциацията. Смятаме, че е належащо да се проведе заседание на консултативния съвет, на което да бъдат гласувани единичните ставки по сортови групи тютюн и оттам нататък да има време за следващите технически процедури, които трябва да бъдат извършени от страна на аграрното ведомство. По този въпрос вече спокойно можем да кажем, че имаме и много добра новина за тютюнопроизводителите от България, че този консултативен съвет ще се окаже фундаментален за 3 финансови години напред. Означава, че ставките, които ще изгласуваме по сортови групи тютюн за кампания 2020, ще бъдат актуални без никаква промяна и за следващите 2 преходни години, 2021-2022, които са заложени в преходният регламент на Европейския съюз. Международни теми. В Германия фермери и екоактивисти протестираха под надслов, писнани от аграрната индустрия в Берлин в навечерието на дигиталното издание на изложението Зелена седмица. Исканията им са за опазващо климата земеделие и по-хуманно отношение към животните. Централният митинг с ограничен заради пандемията брой участници беше пред канцеларството, където се събраха няколко десетки стопани с трактори, както и сравнително малка група природозащитници. По-късно те се отправиха към партийната централа на управляващия Християн Демократически съюз. Ефтината храна е като задънена улица, която не дава път нито на селското стопанство, нито на потребителите, беше едно от посланията на протестиращите. Според тях правителството трябва да предприеме спешни мерки, за да спре разпродажбата на земята, както и да наложи забрана за ползването на пестициди. Те обвиниха Земеделското ведомство под ръководството на Юлия Клокнер, че води политика в ущърб на малките ферми, животните и околната среда. В обращение към демонстрантите Клокнер изтъкна, че е съгласна с исканията за селско стопанство, което щади ресурсите и се стреми към устойчивост. Според нея, усилията на политиката и обществото вече дават резултат, но не бива да се правят обобщения и да се политизира.
Оставаме в Германия. С оглед на предстоящия активен сезон в селското стопанство, правителството в страната актуализира правилата за сезонните работници в условията на пандемията от COVID-19. Към днешна дата, за разлика от миналата година, няма ограничения за привличане на работна ръка от чужбина, нито пък специален контрол по вътрешните граници на Европейския съюз. Въпреки това има някои условия, с които фермерите и работниците трябва да се съобразяват. Според обявените от Здравното министерство на 14 януари правила за влизане в страната, всеки е длъжен да представи отрицателен тест за COVID-19 в рамките на 48 часа след преминаването на границата. Тестът може да е направен и предварително, но най-късно 2 дни преди пътуването. Признават се както PCR, така и бързите тестове за антитела. Тези правила се отнасят за сезонните работници от източноевропейските страни, членки на Европейския съюз, в това число и България, както и за Украина. Всеки сезонен работник е длъжен да се регистрира електронно в създадения за целта сайт, достъпен на български език. Всички фирми, които организират групови превози на сезонни работници, трябва да контролират дали условието е спазено. Влизащите от държави с висока степен на заболеваемост или от страни, в които са регистрирани мутации на вируса, задължително се тестват преди пътуването. В Германия основният принцип за сезонните работници гласи: живеят заедно, работят заедно. Още преди началото на всеки фермер съставя постоянни работни групи от максимум 4 души, които през цялото време остават заедно както на полето, така и в квартирата. По време на работата хората трябва да носят маски и да спазват дистанция. За сега германските власти не предвиждат 10-дневна карантина за работници, идващи от рискови държави, но препоръчват хигиенни мерки на работното място. Една от тях е: в първите 10 дни работниците могат да напускат квартирите си само, когато отиват да работят. Ако покажат негативен тест, този срок може да се съкрати и на 5 дни. А екоактивистка от Франция е изправена пред съда в Бордо с обвинение, че е уронила престижа на целия лозарски регион. Ищците искат обезщетение в размер на 450 000 евро заради твърденията, че в голяма част от вината, произвеждани в региона, има следи от опасни пестициди. В Бордо се правят едни от най-прочутите френски вина. В региона има биостопани, но конвенционалните са мнозинство. Част от работещите с традиционните методи изби рекламират вината си с фразата, че имат висока стойност за околната среда. В свое разследване Валери Мюра, която е дъщеря на лозари, разкрива, че в повечето случаи този рекламен девиз е измама. Във взети от нея проби от 22 изби, използващи словосъчетанието, независима лаборатория открива следи от вещества, за които има съмнения, че увреждат хормоналната система на човека или са опасни за водните организми. В своя доклад лабораторията изброява 28 различни съединения, като в някои от изследваните бутилки са открити повече от 15 вещества. Браншовият съюз на лозарите и винарите в Бордо настоява публикуваните резултати да бъдат премахнати от всички медии, тъй като не само не отговарят на истината, но и уронват престижа на региона. Освен това, те искат Мюра да плати обезщетение 450 000 евро. Използването на отровни вещества в конвенционалното лозарство е често срещано явление и казването на истината не е престъпление, коментират експерти. Според Института по околна среда в Мюнхен, процесът в Бордо ще хвърли светлина върху методите на стопаните и ще изложи на показ целия проблем с пестицидите. Това бяха новините. Сега следва публицистиката. Новината Плюс дава още подробности за наводнените земеделски земи. В агротемата еколози алармират за проблеми с пашата в националните паркове. Приятна вечер с програмата на Агротиви.